майка ми на една жена. Принцесата ми казал. Я да отивам при нея и да показвам кой е принцесата. Ако ти кажа какво знам за теб, кой на колко какво е казал, всичко ще стане много сериозно объркано. Искам пилешка чорба, кебабчета, супа топчетата и овчарска салатка. Окей. Много обичам вуйчо ми. Татко като каже не може, той казва може. Скъпият ми вуйчо. Левски, чакай ме. Като порасна, ще бъда твоят номер едно футболист. Само Левски. Бабо, не мога да ти пусна ръката. Ако я пусна, ще купиш целия магазин. После с дядо пак ще питате къде са парите. Дядо, винаги слушай баба и никога не я ядосвай. Не се карайте и га помагай вкъщи. Бабо, много съжалявам, че няма да съм до теб по време на коледните празници, но сърцето ми винаги е с теб.